Така, какво става, хора? Това е първият епизод, след като спрях, защото бях болен и сещате се, и това е първият епизод на новата ни поредица, именно Creative, където ще правим най-различни къщи. Първата къща, мисля да е най-елементарна, от кабелстон и е това дърво. Така, да започваме така. В момента е супер късно. Не е супер късно. В момента е 9 без 17. Така, най-небрежно я правим тази къщичка. Поставяме тези така. Дори още не съм оздравял. Извинявам се за това, ако е прозвучало гадно. Поне беше по-добре от последния клип, който го изтрих от канала си, защото бях в ужасно състояние. Просто искате да си представите. И викам, аре, ще го оставя, обаче не. И между другото няма да пускам за фейскам, защото изгледам ужасно. Но важното е, че съм по-добре. Така. Ще направим 2 врати. Така. Тук е, нали, тази къща е супер небрежната. Само и така тук разделяме тези. Да. Тъпа болест. Така, поставяме го така. И между другото няма го кача веднага този клип, защото няма някакви проблеми, имаш някаква мега бурята тук на село. Да, и сега изглежда яко нашата къщичка. Не. Прозорците ще са. Да, и ето ми го скина. Всички питаха какъв ме скина. Или се чудеха. Тук някакво търса. И тук. Аз сме тук. Това. И вуала. Ох, мале.
Ще подсмърчам, ама какво се прави? Така, еде. Мисля, че изглежда добре. Да, бива. Да. Така, тук ставяме тези за повече стил. Ще поставим слабове. Ще го направим по-така стилно. Стил. И че сега съм свежарка. Бива. Ще поставим такива врати и сега е време за обзавеждане. Тук това е малко разделение. Тук ще има легла, разбира се. Може това го направим като шкафче. С букшелф. Сеща се. Тук даже са две леглата. Съжалявам за това. Айко. Така си го оставим и сега тук ще направим така сутрин, като стана да си измият очите. Имаме легла и сега е време да направим гардероби. Така и така. Първо поставяме така, после така. Така.
Да, бива. Окей, ето. Ставаме сутрин, ей така. Ей така, да е по-интересно и осветлението. Е така да е по-интересно. И осветлението. Ето. Тук. И ставяме яйто тук. И така ще е готово. И се надявам клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и до следващия